Detal con
בוקר האדם, בוקר יצחק, בוקר יעקב, ולשאר בישוע. Providencias, felicidade, eu procuro um fora de desastre, do que desenhava. Cherry gemacht aus Buttermilch und cremiger Sahne mit knusprigen Grissini. Für kleine Genussverteiler. Du willst wissen, wie viel dein Auto wert ist? Ja klar, auf Mietauto.com. Нека да се подготвим дарението. Само сеяча има какво да обира от другото. Не трябва да бъдем сеячи да вземем постоянно от Бога. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта си, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, за милостта ти всеки ден. Издигам те, само те. Издигам те, само те. За любовта ти, която
Господи. Нека всяка една ръка, Господи, която е присяла тук, да преумножаваш, Господи, да преумножаваш онова, Господи, което е желанието на всяко едно сърце, Господи. Ако някой няма рожба, Господи, благослови го, Господи, ти, който благославяш, Господи. Ако някой няма дом, Господи, ето, че времето е настъпило, Господи. Ако някой, Господи, е притеснени, Господи, те са ми, ти днес казваш, бойте се, аз съм с вас. Благослови, Господи, това дарение да отиде на правилното място, Господи, и да са ти красиващи, Господи, те Твоя дух. В името на Исуса ще се помоля и казвам амин и благодаря, Господи. Амин, Господи. Ако искам да кажа на всички, благословен е нашия Господ, че чрез Него сме тук, Него търсиме. Благодаря на Бога, че докосна всеки един от нас, че е избрал всеки един от нас сега, както е по-малко. Знаете ли, докато седях и чакахме да дойдат още брати и сестри, знаете ли какво ми каза святия? Ето, че хората идват заради хората, а не заради мен. Веднага го написах в тетрадка. Но Бог Словото си е казал: проглед всеки човек, който уповава на човека, но не и на мен. Заради това аз наистина искам да благословя всеки един от вас и себе си. Винаги и всякога да чакаме Бога, защото в Господа е нашата радост, в Господа е нашата правда. Ще има хора, които ще говорят против нас, както го виждаме, както го живеем, но ние ще се противим на дявола и той ще бяга. Как? Като използване Изход 14 глава 14 стих, а там се казва: Бог воюва за мен и аз ще запазя мълчание. Ще предавам всичките си оттеснения само на Бога. Ще разговарям само с Бога. Защото ако споделяме с хората, Бог е казал: не им се доверявайте. Защото войната, която ще имаме в семействата си, започва първо. Братя, сестри, бързи, синове и дъщери, майки, бащеве. Ама това трябва да стане, защото е писано и то става. Обаче Бог е казал, че ни е дал мъдрост Христова. И всеки дом, който е разделен против себе си, царство няма да устои. Заради това нека се противиме на дявола, като постоянно изповядваме благословенията на нашия Господ. Защото Той казва на всеки един: през водите, ако минавате, те няма да ви потопят. През огъня, ако минете, Той няма да ви опари. Защото аз съм с вас. И онзи, който пребъдва под покрива на Всемогъщия. И е казал на Господа: Той е Господ мой, канара моя, прибежище мое. Тогава вътре чува гласа: от кого ще се обоя, щом Бог е откъм нас. Няма значение кой е против нас. Спасението не е от никой брат, никой сестра, никой домашен, никой близък. Нашето спасение е само от Исус Христос. Заради това искам да ви насърчавам винаги и всякога на Него да се доверим. Защото Бог казва: не можем да угодим на Бога, ако нямаме вяра в нас. И точно с това казва, че ако имаме зърнце вяра, то не ни премества. Но когато казва планини, то няма предвид тези планини в планините, които са вътре в сърцата. Тези планини покой. Крайно време е наистина всички да се доверяваме на Бога, да търсиме Него, не човека. Защото наистина ние сме времени. Ние сме днес тук, за да вършим волята на нашия Бог. Защото наистина всеки един от нас е посланник. Опознава Бога, знае вече, че Той отиде на кръста, за да живеем ние, децата ни, потомството ни. Защото наистина Божието царство наближи. Никой не знае кога, дори сам Исус не знае. Но онзи ден аз получих откровение и ми се каза така: да, всички знаете, че аз идвам. А знаете ли всеки един от вас къде отива?
Нека да се замислиме върху това, което ни дойде. Всички чуваме и знаем, че Исус ще дойде. А знаем ли ние къде ще отиде? Никой не иска да отиде там, където и сам Бог не иска да отиде. Заради това аз ви казвам днес, Божието царство се взема на сила и ние трябва да насилиме нас. Как ще насилиме нас? Като бягаме от греха, като бягаме от хора, които се опитват да правят раздори. Чуеш ли, че един говори против брат и сестрата? Бягай! Като казвам против, нямам предвид. Чул си, че той брат е казал това и то е истина. Да, слушай, ще го получиш и от втори човек и от трети. Идете и му помогнете да влезе в пътя на Бога. И ако ви приеме, Бог е приеме. Ако ви отхвърли, той отхвърля спасението си. Друго откровение ми даде Бог. Знаеш ли, много братя и сестри ще изгубиш, защото говориш истината, защото аз така те искам. Но те не знаят, че ще изгубят спасението си. Когато ние не приемаме истина, от устата на когото и да е, на брата Ангел, на мъжа, на брат Рико, на когото и да е, на детенцето, което е, тогава Бог ни отхвърля. Бог иска всеки един от нас да слуша бързо и да говори бавно. Защото когато слушаме бързо, точно тогава разбираме абсолютно всичко от А до Я. Кой с каква цел започва да говори и как завършва. Знаете ли, имаме он Христос, аз ще ви благословя в името на Исус Христос. Ако на някой от нас не достига мъдрост, Господи, ето ме тук такава, каквато съм, Господи. Някакво желата съм пред Господи. Ти избрата съм тук, Господи. И сега, Господи, аз призовавам духът Ти, Господи, и ангелите със златните кандилници, Господи. Да чуят не само моята молитва, но всичките молитви на моите брати и сестри, Господи. И да ги пренесат като благоухайна аромат, Господи. И това да бъдат нашите жертви на хвала пред Тебе, Господи. И аз вярвам, Господи, че онова, което сега ще поискам, Господи, вече ми е дадено. Аз не искам за себе си, Господи. Аз искам за народа Ти, Господи. Искам да благословиш всяко едно сърце, Господи. Наистина, Господи, те да стане по-мека, Господи. Не чрез думи, Господи, чрез дела. Защото сам Ти си казал, Исусе, че вяра без дела е мъртва. Защото и без увете вярват в Тебе, Господи, но не вършат волята Ти. Но в Откровение 22 глава 12 стих си казал, Исусе, ето, ида скоро и у мене е моята награда, за да отплатя на всеки според делата. Искам да ви кажа, не се заблуждавайте, ако някой ви говори. Достатъчно е да вярваш, че Исус е Господ Бог и си спасен. Не. Вярата трябва да бъде придружена от нашите дела, а делата ги знаем какви са. Да благославяме враговете си, да ги обичаме и да се молим за тях. Не когато видиме, че един брат и една сестра са паднали, и ние да се радваме. Добре, но получил си е заслужено поне. Ние не служим така на Бога, а служим на другия. Ние трябва да се молим, защото наистина ние сме селячите, ние сме поливачите, но Бог е този, който прави да расте. Аз не знам Бог какви планове утре има за мен и за всеки един от вас тук, но знам, че каквито и да са съвършени, защото плана на Бога никой ум човешки не може да го справи. Той знае нашите помисли тук в сърцето. Сърцето е Него. Така че наистина аз моля Господ, ако на някой от нас не достига любов, нека Той да я прибавя, защото Той е снабдител. Господи, ако не ни достига мъдрост, Исусе, давай ни, Господи. Господи, ако не ни достига радост, изпълни ни с радост, Господи. Ако наистина някой от нас, Господи, няма мир в себе си, Господи, допусни го, Господи. Дай му Твоя мир, Господи. О, халелуя, Господи. Благодаря Ти, Господи, че наистина Ти ме избра, Господи. Ти ме намери, Господи, както се пее в песента, Ти ме намери. Благодаря Ти, Господи.
че аз само те любих, отче, аз не те познавам. Но, брати и сестри, знаете, о, халелуя, Господи, откакто аз опознах Господа, аз не мога без Него. Можете да седнете, не е нужно да спите, брати и сестри. Откакто Бог позволи аз да го опозная, знаете ли, аз не мога без Него. И тук е момента да дам някои свидетелства, които Духът в момента ми ги дава, защото Бог ми е свидетел, аз не съм подготвена днес да говоря, защото казах, Господи, Ти ми избра да говоря, защото Ти ми избра пълни устата ми и си пресумани. Имах много атаки от нечестивия чрез съпруга. Съпругът ми так ни подписахме граждански брак. Нечестивия не се забави, ще се разведа с тебе. Ти си превъртел, не мога да те понасям. По цяла нощ си в общение с братя и сестри. Искам да уча слово. Не искам да чуя какви са си в стаи. Обаче знаете ли колко е важно да използваме това оръжие? Използваме, защото то вече живее в сърцата ни, както казва Евреи 8 глава, от 8 до 13 стих се казва така. И нямате нужда вече от учители. Аз съм вашия учител, Святия Дух. Аз съм този, който ще ви покажа велики и тайни неща, а вие всички бъдете братя и сестри и се подкрепите, растете взаимно. Знаете ли, когато той изповядваше от първо място в лице, без значение в центъра бяхме найси, той има пред вас поне, вижте какво е правилният стих. И аз изповядвам, той казва, аз не. Знаеш ли, че пък онова, което Бог е съчетал, проклет ще бъде всеки един, който го разлучи. Но пък има и друга страна, че ако е Божията воля и той има друг план за мене и за тебе да бъде. Наистина трябва да четем Словото Божие, защото то е живо. Наистина е живо. Не го говоря просто да ви насърча, говоря това, което аз съм минала. Словото е живо. Словото наистина в мене стана река на живота. Река, която вече се влива в океана. Защо се казва, че Бог е дълбина, Бог е височина, Бог е ширина и дължина? Защото всеки ден четем Словото, ние сме малко във вода. Живеем Словото по-нагоре. И когато вече се изпълним с Духа, тогава Бог ни казва, излез готова си. Излез готова си, готов си и ни говори на хората, защото аз съм твоя щит. Каквато и стрела да дойде срещу теб, ще воювам. Аз съм твоя щит. Така че не се срамувайте от Бога. За мъжете казва, Бог е казал, на всяко място, където и да се намирате, в колата, у вас, на магазина, на улицата, пред банката, дигнете святли ръцете си така горе и само кажете, благодарим ти, Господи. Защото всеки път има за какво да благодарим. Какво да кажа друго, освен това, че няма да стигне думата благодаря на моя Бог. Че той не се откри, че когато ми говореха, аз говорех по един начин, който не мога да разбера. Но аз съм израснала в християнско православно семейство, църквите, иконите. Аз съм обиколила доста държави. 12-13 години в Гърция. Когато се запознах с моя мъж, аз имах иконите, кандилцата, както правя в Гърция. Но вътре е важно аз какво съм. Сърцето е било също. Никога не съм имала злоба на някой. Никога не съм имала завист на някой. Никога не съм отишла да говоря против някой, винаги съм говорила истина. И поради тая истина аз съм била отхвърлена от много хора. Но благодаря, че Бог ми ме отхвърля. Защото аз ако исках да отдея на човека, аз днес нямаше да съм тук и нямаше да познавам нито един от вас. Така че аз благодаря на Бога. Имам един брат плътски и 2 сестри плътски. Но знаете ли, вие сте моите брати и сестри. Когато мой мъж ми казваше, скрити икони, ти вярвай в живия Бог, аз не го разбирах,
защото не може да вярва в света. Той познава Бог от 8 годишна възраст, защото и семейството му е евангелско. Брат му е пастор. Светът ни не спира. Всяка вечер е на църква. Всяка вечер. И аз съм питам, какво е живия Бог? Ами той вика, който се молиш, но той вика не живее в гърдите. Знаете ли, аз какво връщах като в света? Я викам, вярвай си тук, твой Бог, това, което аз правя, викам, да не би се кланя на иконите. Но Бог го е карал два пъти да ми го каже. Когато се върнах от работа, запалих си цигарата, направих си кафенцето, сядам с аз на масата. Размишлявам. Аз не знам, че това е Святия Дух. Наскоро познах какво е Святия Дух. И чувам глас мъжки, той е, който днес чувам, когато той говори, да дойде да ми говори. Стани, махни иконите и вярвай в мен, аз съм живия Бог. Аз викам, Господи, какво стана? Ставам, отивам на вратата от салона, викам, няма го мъжа, аз мислех, че той се възика с мен. Прибирам се в салона и само така направих, Господи, какво става? Съвет в едно закона. Втори път гласа, аз съм живия Бог. Тялото се ми устрепна, защото е истина от Святия Дух. Няма да сваля иконите ли? И знаете ли как ги свалих? С Бог. Разделяш се с нещо, с което си бил цял живот. Оставила съм ги в зеленото обичка, чакам мъжа ми да бъде. Викам, аз няма да му кажа, какво съм чул. То ще рече, че съм луда. Свалите и само той и аз. Злато, знаеш ли? Ами същите да сваля иконите. Той наскоро научи, че това е било чудо. От този мил момент аз бях задържала. Още е много важно. Вижте, не съм подготвен, обаче Бог ме води и говоря мислето. До този момент аз не говорих съжаление, може би. Вете, кога е роден градина 2014-15? От 2014 до 22 октомври, аз не говорих 8 години, нали? С дъщеря ми, с сестра ми. Те не ме искат работа, не ме искат мен, какво ми пука. Обаче всичко това ти задържа. Докато не дойде този Свят Дух, но вече нямаше иконите вкъщи. Той вече се движи. Не знам какво стана с мен, не мога да го опиша. Ако някой от вас семинар ще го разбере какво говори. Една болка, един плач. И започвам, пивам телефона. Сълзите течат, дори не виждат хубаво. И пиша на сестра ми, в името на Господ, прости за всяка дума, която съм те наранила и за това, което съзнателно или несъзнателно на дъщеря ми. Знаете ли какъв отговор получих от сестра ми? Винаги съм те обичала, ти си моя сестра. Ето ме разтопи. Но Бог е позволил тази победа, защото без грошка ние не може да имаме благодат. Ако мислиме, че ние сме те държим на Него и че ние сме крали, не лъжиме се. Словото какво се казва? Не се казва, и ако си спомниш, че имаш нещо против някой, казва, преди да пренесеме дара на олтара, дара и нашата молитва и нашето хваление, спомни си какво има брат ти против тебе и идете се помирете. Няма да чакаме ние да си спомниме оня какво ни е направил, а да си спомниме кой има против нас, там да отидем. Там да отидем, да се опитаме. Ние сме простили вече от сърце, защото Духът ни го е дал. И тогава Бог ще чува всяка една наша молитва. Но ако ние имаме запоравели сърца и мислиме, че ние сме здрави, това не е Бог. Нашия Бог е любов. От тая любов Той благоволи сам Бог, Отец, да се прероди в човешка плът, за да се покаже на целия народ, да го виднат, да го видят, да го чуват, да живее с Него, докато се изпълни това, което трябваше да отиде на кръста, да умре, да възкръсне и до днес да се говори с Него. Това е сам Бог Отец.
Има много хора, които казват, и аз бях от тях, добре, как така? Бог Отец е Бог, Бог е Сина, Първа Святия. Той са едно. Той е бил винаги. Преди създаването на света, мъдростта Хохма се казва на еврейски, е у Бога. Всичко чрез него стане и нищо без него. Той е бил направил план, защото знае кои са вече на земята. Сатана и една трета от падналите ангели. И за да може Бог да си избавя чадата, е взел това решение. Така че когато говорим кой е Бог Отец и кой е Син, той е един и същ. Толкова време съм и с вас, казвам на учениците, не ме познахте. Бях на ранена в TikTok, влизах, чувам това вика, Исус е учител, ама Исус е Божия Син, ама Исус е Месията. Не исках да говоря. Излизам, не знам как се влизам, взимам душ, веднага на момента. До как тече душа, аз викам, Господи, святи душе, изпълни ме, умивай ме и ми давай мъдрост. И викам, Господи, както отговаря ли на всеки един, който казва, че ти не си ти, че ти си само Сина, че ти си Месия, че ти си не знам, познаете ли отговора, който дойде глас, защото гласа го чуваме аз от тук, да го живеем тук. Говори на всеки с притчи, онези, които са мои, аз съм се разкрил. Притчата е за онзи, който не ме познава. От тогава аз трябва да споря с когото и да е. И казвам, Господи, това, което ти искаш, аз го направя. От тук нататък работи. Това е нашия Господ, жив и реален. Ние не го виждаме. Защо? Защото ние не ходим с това виждане. Ние ходим с виждането тук в сърцето. Когато усетиш разтапяне, плач, радост, знайте, че Бог е с вас. И Той ви казва 365 пъти в годината, не бой се. Библията толкова пъти го пише, не бой се. Аз не знам Библията на Исус, Бог ми е свидетел. Но това, което трябва да знам, Бог ми го е вложил вече. Сам Той идва и ми казва стихове от Библията, аз ставам и ги чета. Още едно свидетелство и ще дам думата на който желая брат Иво да дойде да води служението, както Бог му води. Още едно свидетелство. На 28 май 23 година взимаме водно аз, съпруга ми, дъщеря ми и дедена. След като взимахме водно, му започнах да чета Библия, знаете, когато сте нови, търсите. От тази учния ред, къде да отвориш, дори не знаех стих какво се казва. Срамувах се, общувам с брата и сестри, истина пред Бога казвам, защото истината е духа на Бога. Нали знаете, ако някой ви попита как е името на Святия Дух, никога не ви заблуди духът на истината. Да знаем. Халелуя, Господи. Бяхме с още на първия месец и не знам Библията, нищо. Знаете ли какво ми дойде в ушите? Първото общение беше Откровение 11, там няма да говоря, защото има хора, които това, което на мен ми даде Бог, няма да го приемат. Ще го оставя, когато му дойде време. Давам свидетелство как Бог говори. Той ми каза, за всичко имам сила, чрез онзи, който ме подкрепя, онзи, който живеехме непосреден от този в света. Аз дори не знаех, че го беше в Библията. Истина пред Бога казва. От тогава аз започнах да разбирам какво е свято, какво е святия. Когато тялото е немощно и си почива, той е вода идва и ти говори, дава ти слова и ти пишеш. Знаете ли, аз пиша в момента 5-та тетрадка от Святия Дух. Аз не съм писала толкова, аз имам 8 класа. От първи клас. Не съм писала толкова в училище, колкото за една година и 10 месеца. Но всичко е за слава на нашия Господ. Защото аз знам, че това, което пиша, един ден ще потрябва на някой. Бог не иска ние да четем и да бъдем папагали. Бог не иска ние да сме фарисеи, книжници и да кажем, брат, трябва да направиш това. Сестра, това трябва да стане. Бог иска да спрем ние да говориме, да оставим място на духът на истината, да говори
И тогава Святия Дух наистина ще върши делата си. Святия Дух в момента не е свободен да изцелява, да възстановява, да възкресява, защото всеки един от нас, когато говори, казва аз. Когато кажем аз, не съкрещава онзи, който е вътре в нас. Бъдете ми благословени и искам да кажа пак. Нека Бог благослови всеки един, както вас, така и онези, които не са дошли. Но днес Бог пак ни проговори. И сестрата ни е свидетел. Сестра, при тебе ли бе, когато Духът ми го каза? Къде са всички? Ама те търсят човека. Докато търсят хората, Бог няма да работи в животите ни. И какво е казал Исус? Майка ги пратят отвън. Майка ги пратят сестри са всички тези, които са тук днес. Бъдете благословени и аз вярвам, че всеки един от нас има нужда и изповядвам с вяра в името на Исус, че тази нужда тази година ще бъде смътена и то в изобилие и казвам амин и слава на нашия Господ. Ево това. Дайте ги да семейство да Давате свобода на духа и искам всеки да говори от духа. Алелуя, Господ. О Боже мой, благодаря ти за това общение, Исус. Нека се помоля. Благодаря ти за това общение, Татко Исуса. Ти не знаеш сърцата, къде сме двама и трима, и ти си сред между нас, Боже Исус. Дай на Твоята мъдрост, Господи, не земната, Господи, не човешката. Благослови се, благослови ги, Татко. Но и ги в кошарата, които не са дошли, Татко Исус. Дори да не са тук, но да те следват, Господи. Помощи краката, Боже, Боже. Помощи да мога да ходя да те хваля, Татко Исус. Пак ти беше волята, Татко Исус, да не се съдина. Да бъде Боже. Благословям всеки един брат, всеки една сестра. Всичките дечица, Боже. Дай ни мъдрост, Господи, благослови на всеки един човек в дома, Господи. Да няма раздори, да няма капита. Изпълни с това свята да Боже. Ела, Татко Исус. Ние ще дам хвала да ти се заслужаваш, Господи. Ти си отишъл на кръста да даде нас, Боже Исусе. Ти си знаеш часа и деня, в който ще бъдеш, Боже. И ние трябва да сме готови, Господи. Ти не опазил всеки един човек. И свърди нашите брат и сестри да те хвалим, Татко Исус. Закрепай семействата, браковете, да не се откажат, да не ги разчупи дяволата, защото виждаме в днешно време какво става. Всеки спори, който има спор, Бог не е там. Благослови да не се отклоняват от Тебе. Времената са дошли такива, всеки ще каже, аз съм Господ, аз съм го видял. Той ми изпрати, но не трябва да се благодаряваме всеки ден. Трябва да изпитваме духа, който не дава Бог. Защото без духа да изпитваме. Как ще разберем то човек дали не лъже? Или наистина Бог? Така че аз ти благодаря за това общение, Боже. Аз ти благодаря, че сме се събрали, Татко Исус. Моля те се, брати и сестри, за всеки брат отпадна, всяка една сестра. Моля те се да не осъждаме кой какво прави, защо не е дошъл. Моля те се да ги върне. Само там ще има спасение. И ние ще сме горди с това, ако спасим една човешка душа. А не да наплащаме да говорим, че той не е бил тук, той не е бил там. Дай ни мъдрост. Твоята мъдрост. Не искаме земята, не искаме богатството, не искаме промяната в Тебе, Татко Исус. Аз ти благодаря за моята майка, Господи, спасителя. Благодаря ти, Господи, че ти е дал живот, Боже, че ти си с нас. Благодаря, благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Татко.
Божие. Амин. Знаете ли, брате, ще кажа нещо. Когато има раздори и някой излътне и каже против някого ранил за напрекно, наречено, дадете веднага да го приемате, защото без да знаете, вие ставате съучастници. С това съгласие, като издълни брат и каже, гледай си го, вие не трябва веднага да кажете, да обвинявате, да кажете, да, брат, не ти си. Не взимате отношение, но молете се за такива хора. Молете се, защото без да знаете, вие влизате в грех. Това е много важно. Благословете човек. Не го отвърляйте. Молете се за него. И Бог си дава работа, като вижда сърцата ви какви са. Ами някой се събираме само за праведните, тогава няма смисъл да събираме с. Тогава какво правим? Събираме само с праведните. Не трябва да се събираме с тези, които не са пътя на Бога. Не трябва да го осъждаме. Трябва да им говорим. Не трябва да споделяме. Оставете Бог да работи с вас. И аз вярвам, и ние сме много повервали нещо, че, как каза моят съпруг, съм от 86-7 година. Отивах хора каква беше. Аз съм стоял света пак. Може да си 100 години в църквата. Ако нямаш делата, ако нямаш сърцето за Бога, нищо не си. Така че отдайте се на истински на Бога. Може да сме двама или трима. Ако някой иска да звъне да се ходя в тях, да се съберем, ще се съберем. И пак няма да оставя Божие. Алелуя. Аз ще кажа това, когато се събрахме с моята съпруга, защото човек огажа на човек. Той не глежда на... Той първо огажа на човек и след това на Бог. Остане Бог. Аз, понеже отивах на църква и знах, че свещите, иконите, това не е правилно, нали? Но за да не, аз ранявах Бог. И знах, че това не е правилно, тя малко свещи и обикарат църквите. Което аз знах, че не е правилно. Но за да не се обижда тя. Но ето, толкова време мина, Бог потребява се. Сега тя ме насърчава мен. Аз се тренирах вкъщи, гледах иконите и казах какво става. Отдата ми бушуваше всичко. И като се прилах един ден, тя махна всичко. Тогава молих и благодаря, че победи ми си. Дали Бог не съществува? Съществува. Ако иска някой да каже нещо за прославата на Бога, не за нас, вижте, не трябва да изгледаме да се показваме нас. Кой как говори, да, хубаво говори. Кой как вика, как крещи. Две думи, или Бог да иска с часове да се моли. Иска това, той иска стихотворение. Той иска две-три думи, че освобождаваш. Изпълнени. Така че поражавайте се молете един на друг. За семейството, за децата. Бог ще поработи в истина. Защото аз вярвам, колко време аз стоях на църква, защото се броях на те. Мъдата ми ръка. Сега виждате какво стана с всеки лиго, вече почва църква. На всеки лиго става вече всеки се показва себе си. Никой не върши това, което иска Бог. Той дори не иска от Бог това, което трябва да върши. То отива по човешки. Приготва се цяла седмица. Приготвя се 20 дена и когато ходихме на едно служение, човек се загуби очилата. Алелуя! И човек и съзнанието прави така само наляво, надясно, викам, сега ще го говори. Няма ли да го говори? Сега поставя, гледаме. И той почва да говори, че и той вика, ето аз цяла седмица подготвих за това служение, накрая чилата ми, аз не виждам нищо. То беше за нас цялото слово. Алелуя! Така ще хубаво подготви. И без словото ще ходим. Знаете ли кой е? Он пастор, дето дойде на сватбата ми? Да.
Пълничка е точно той. Той е на моя приятел, Алелуя. учи. Да, когато се оставиш на Бог. И сега аз нали за първи път при тях и гледам са той реално надясно. Той явно се молеше, за да може Бог да му проговори. И накрая разбрахме, че очилата са проблем. Защото Бог не е искал това да чете. И Словото беше само в духа и приехме и с обличението си. Алелуя. Благославяйте, окуражавайте се, не отпадайте, не слушайте хората, искайте се от Бога. Наистина. Така е. И казвам амин. Амин. Благодаря, че сте тук. Благодаря, че сте заедно. Да, Не ще стане благодаря си на двама или трима. точно така. Ще се отваря. Няма да гледаме дали стол е празен, дали го няма, той е он. Моля се за тях. Иска някой да каже нещо за колегата. Хайде да окружим малко с Господи, благодаря ти за този ден. Благодаря ти, Господи, че ти си тук. Благодаря ти, Святи Дух, че ни изпълваш. Благодаря ти, Господи, че сме двама и трима и ти си вътре в нас. Благодаря ти, Господи, за всеки един тук на това място. Изпълни всяко едно сърце, Господи, който е дошъл тук, Господи, с нужда. Изпълвай го, Святи Дух. Нека, Господи, всеки един да бъде изцелен, възстановен. Благодаря ти, Господи, за пасторите ни. Благодаря ти, Господи, че са толкова млади, а толкова мъдро се даваш, Господи, че толкова любов им влагаш в сърцата, Татко. Благодаря ти за църквата, за Твоята еклесия. Благодаря ти, Господи, че ти премахваш тези, които ти пречат, че ти премахваш тези, които искат да разрушат дома ти, Господи, и прибавяш, Господи, верни служители, верни слуги, Господи, които ще ти служат, които наистина, Господи, ще ти служат с любов, Татко Исусе. Благодаря ти, Господи, за всички болни, че ти ги изцеляваш. В името на Исус, всеки един рак, всеки един тумор, всяка една болест, в името на Исус, всяка една крепост, всяка една религия, всяка една демонична сила да падне точно сега, защото Бог ми е дал властта да мачкам змии и скорпии. Ти ще бъдеш използван, взете ми, Сатана, и аз ще те мачкам, ние ще те мачкаме, Сатана, в името на Исус. Благодаря ти, Господи, че отваряш нов сезон, нов мир, Господи, ново начало за нас, Господи. Ние ще победим, ние сме повече от победители чрез кръвта на Исус. Благодаря ти, Господи, че ти отида на кръста заради нас, Татко, за да бъдем ние добре и да живеем по благодат, Господи. Ти отиваш и се биеш, Господи, за нас. Ти отиваш и се биеш, Татко, за да не бъдем добре и ни даваш победата в ръцете, Господи, за да бъдем победители чрез Теб, Татко. Ела, Святи Дух, изпълни всяко едно сърце. Мини от сърце на сърце, Господи, ти знаеш на всеки един нуждата от какво се нуждае, Татко. Изпълвай, Господи, ти говори, Татко. Ние да бъдем център на внимание, но ти бъди, Господи. Ти бъди глава на този дом, Татко. Ти решавай, ти взимай решение, Господи. Не, Господи, да бъдем само в неделя християни, да бъдем, Господи, от януари до декември християни. Молете се на езици. Къдете Святия Дух тук? Нищо, че сме само ние. Господ е тук. Молете се на езици.
сърце на сърце, Господи. Постави се, Господи, във всеки един ъгъл на този дом, Господи. Нека, Господи, тези, които не вярват в Тебе, да повярват, Господи, защото Ти си пътят, истината и животът, Господи. Ти си Алфа и Омега, Господи. Без Тебе ние сме нищо, Господи. Благодаря Ти, Йешуа. Благодаря Ти, Ава, за семейството ми. Благодаря Ти, Господи, за това прекрасно дете, което си ми подарил, Господи. Благодаря Ти за съпругът ми, Господи, че му даваш сили, че благославяш трудът на ръцете му, Господи. Благодаря Ти, Господи, за това лъчезарно дете. Благодаря Ти за семейството на сестра Дора. Благодаря Ти за семейството на брат Ангел. Благославяй ги, изпълвай ги, Господи, със своят мир. Нека Твоя да елей, Господи, да царува в живота им, Господи. Помъжи ги, Господи, покри ги със своята мантия, Татко. В името на Исус оставям всичко в Твоите ръце, Аба. Искам да Ви благословя с един стих. Ако каже някой любя Бога, а мрази брат си, той е лъжец, защото който не люби брат си, когато е видял, когото не е видял, може да люби Бога, когото... Давай, разбираме, знаем го. Да. Давай, сестра, спокойно. Ако каже някой любя Бога, а мрази брат си, той е лъжец, защото който не люби брат си, когото е видял, не може да люби Бога, когото не е видял. И тази заповед имаме от Него, който люби Бога, да люби брат си. Амин. Алелуя. Ами ти послушай от това сега да говори. Нека всички ще говорим, всички ще не днес, като никой няма да остане така. Че някой ще издаде това. Имам само да ви говоря за два стиха. Тези два стиха са Деяния 2 глава 17 стиха. Става въпрос за духа на Бога. И в последните дни каза Бог, ще издаде духа си над всяко съзнание. Синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват. Юношите ще виждат видения, старците ви ще събудат съдища. Още на слугите си и на слугините си ще изливам от духа си, в онези дни ще пророкуват. Но докато говориха и се молиха на всички, Бог ме отписа този стих. По-точно още от вчера, ама не го приемах. Става въпрос за синовете и дъщерите на Бога. Ако някой не е син и дъщеря на Бог, на Исус Христос, той няма как да пророкува. Ако някой не е син и дъщеря на Исус, той няма как да има общение с Него. Ако той не е син и дъщеря на нашия Бог, на Исус Христос, той няма как да бъде благословен от Бога. Затова не да уповаваме на човека, а да уповаваме на духа на Бога. Защото Исус казва, ето аз отивам, но ще ви изпратя помощник също като мен. Това е святото. Всички видения, всички благословения и всичко, което се случва от Питие до откровението на Йоан, се случва чрез Святия Дух. Защото Бог каза да бъде светлина и Святия Дух направи светлина. Бог каза да има земя и има земя. Раздели земята от морето. Бог каза, че ще създам човек по свой подобие и той го създаде собственоръчно. Но всичко друго е създадено чрез Святия Дух. Защото Бог е Дух. Нали? Ако се върнем при будния син, той е син, нали? Макар че пожела смъртта на баща си, за да вземе прибъркано наследството си от него. И когато взе това наследство, дори прасетите не подадоха да яде после. Защо? Защото го нямаше духа на син в него. Но смирението не е да унищи, а да ти изгради нов характер от Бога. Смирението е изграждане от Бога, братите. Затова радвам се на тези хора, които сме тук, че не сме се смирили.
Ние говорим двата ден с брат Янко. Аз бях много против да бъда. Аз съм неугоден да говоря. По никакъв начин. Страхте ли лайка? Супер. Сега е връща. Лъжа държава. Работя на черно. Това води човеките да бъдат прибогни и да вземат микрофоните да насърчават хората. Аз съм супер против. А кой е онзи, който не, това е моето, това ми е видео за мен. Кой е онзи, който ми кара да се чувстваме неудобно, брат, защото цяла нощ имах атаки и ми казва, ти не можеш да излезеш, защото получи. Аз му казвам в името на Исус, аз ще излеза, защото Той ме е призвал и онова, което Бог е очистил, ти не го смятай с вера. Бог не изчиства лъжа. За брат. Ама който Аз казвам за мен, защото аз лъжа държавата. Добре. Аз говоря за себе си. Добре, че да говоря за себе си. Истина е. Да. По никакъв начин съм неугоден да застана тук и да кажа, брат, Бог да обича. Бог така. Бог умря за тебе на кръста, всички знаете, Бог умря на кръста за нас. Ама ние кога ще умрем за него? Сега въпросът е такъв. Бог умря за тебе и за тебе. Но ние кога ще умрем за него? Значи аз съм бил сводник, музикант, наркоман, наркодилър, мафиот, какво ли не съм бил? От смъртта умрях и възкръсвам, без да се възкръсвам. Бабата в кома бях, пистолет не можа да ме застреля. Бог ме изкара да ме чубит. И това какво е? Значи, Бог винаги ме спасява, но аз все още не умирам за нещо. Правилно ли? Не е правилно, нали? Затова трябва да заговорим на Бог да излезе духът си на нас, да промяна. Защото всички имаме нужда от промяна. Защото един ден ще дойде, казва пастор Методи, много е прав. Сестра Дора, брат Янко, ще отворя служение. Брата със съпругата си ще отворя служение. Брат Янко ще отворя служение. Синовете му, Асени. Ама чакайте малко, не ще отворя служение, но не си, че за нас ще отворя. Тялото Христово трябва да изгради. Защото не има нужда Бог от нас. Защо Исаия казва, кажете на праведния, ще му бъде добре. Кой е праведния? Кой е праведния? Само Господ. Само Господ. А Господ казва, оправдали се чрез своята благодат. Чрез кръста. Да благодарим на Бога за завършеното му дело. Има още едно нещо, което нас хората убива. Да не прощаваме. Защото прощата изстрелва човек в много измерение на живота. Сега, преди да бъда добре, преди да бъда в пророчески дом и друга да където съм бил, бях в една църква, където хората отиват от съжаление към човека. От съжаление и човешки. От съжалението да го подкрепя човешки. Точно. И когато тези хора дойдоха с мен веднъж, тук в София нямам пророчество. Тези хора паха, страха, и си дали си получиха пророчески видения. Какво се да бъде в живота? И те казват така, брат, сега си имаме тук мазаните, ще закараме пребратени с хора. И това не е окей. Защото те са в една църква, не са да го закараш в другата църква. Но чакай, мамо, Бог да на тебе. Бог да на тебе. Прими го в живота си. Не гледай човека, който е застанал зад и нещо, защото ти нещо не е който не е моето, той нещо за Исус. Казва, Бог е пастир мой, не казва Иван е пастир мой. Нали? Бог е пастир мой. И няма да поставя в нужда, да се не пазва, ще ходи, дори не завежда, отдишава нещата. И чашата ми прелива. Дори пред неприятелите ми слагат трапеза. Защо? Защото оставя приемам, че Бог е пастир мой. Защото съм казал пред Господ да привежда. Точно. Лъжата винаги се съняваме. Колкото и да е. Ако аз се лъжа тебе и ти излъжиш мене, от Бог може да се лъжиш. Започнахме да работим с брата и разсъдаваме на новата ни работа. Трети път започваме да. Трети път човек почвам да работя една седмица да пускам за Бог. Работя една седмица да пускам за Бог. Но третия път Бог ме накрая да ми се обади. Защото ми показва да видя какво е да ходим по цял ден. И да видя, че помощ човек няма да намери. Помощ човек и тук е помогна. Цял седмица с брат ми, сутринта, до след обед скитахме по улиците по работа. Когато ти ми се обади, аз бях на тебе, помощ. И какво стана? Бог ми показва, че това не беше папана там, където спрях. И човек ми каза, сега, с много време да съм. Знаеш, няма да излежа. Брат, трябва да напусти дори много дълго, може да работиш на храната Бога. Ще да работи.
Но когато се обърнеш отзад и да казва, това е и видиш от себе това, няма да видиш. Ама чакай сега, аз просто да не се съществува с теб, защото Исус казва, не мислите не за тебе за мен, мислите за мен, не мислите за утрешния ден, ама не мислите за днешния и за утрешния. Ако имам ги как да е, мога да чуете да имам вършата. Молитвата, песента и стигам те, знаете какво е? Няма работа. Няма квартира. Ама изстигам и квартирата си, изстигам и новата селава. Изстигам те, пред кого ги стигам? Пред Исус. Сега имам проблем с сестра Дона. Не е нужно да отида да й кажа прости ми. Докато Дона да й каже прости ми, първо трябва да направи едно нещо. Изстигам те, само те, къде ли си? Пред трона на Бог. Имам проблеми с ангел. Стигам го пред трона на Бог. Защо? Защото Библията казва, не се не са друг. И виж ще казва, не можеш да обичаш Бога, да го бъде празиш брат си. Как така ще обичаш Бога? Бог не е създал по своя удобие. Как? Не знам, аз много не да обичам хората. Се обичам и само като мъж и жена сам с теб. Много се трудно се разделя. Пада до депресия, казвам ли? Много падам, аз бягам дори да говоря с пастора. Бидето го той ще ми каже, слугава, не съм много да говоря с теб, защото ще се обичам, казвам и пак ще страдам. Аз знам, аз нещо ме страх и много да разбрах. Защото толкова много наранявания, брат. наранявания не идват просто, няма да дадат отвърга хора. Нараняването няма да дадат отвърга. Той ще дадат близкия човек, който учиш. Този, който е тебе. На който ти помагаш и който той ти помага. Той ще се нададе по най-добри, по най-весен начин. Той ще се обича. Той ще се направи начин. Не е отвърга. Врага му е достатъчно да го позволи да го направи. Той врага няма да чака да... брат, само съм очертавал обаче се да дойде не мои души. Дух на смърт имаш съпругата. Да разкажеш му брат, свидетелство и дам думата на други хора. Пане, помниш? Само ги видиш също само за работа. Чувствам прицелване. Жена ми има със с баща, с баща си спомня. Какво направи? Аз съм главата на това семейство. И сумно пуфти, аз съм 4 години може да смена да върху 3 години и половина. И взимам един сол и го слагам на прозореца. И януари месец. Слагам на прозореца. И ме ведете да всички солки. И му казвам, за нас заповядайте да се върши. Да. Заповядайте да седиш тук и да слушаш какво ти говори може човек. Този дух на смърт, който ти изпраща душа, да разрушавам. Вършата в името на Исус на този стол. Къде не може да съди. Говорим на съд. Къде не може да съди. Къде не може да съди. Ти каквото правиш в живота, не разрушавам. Ти се отнема къде ще ми говориш чъпка на ти ли направи. Заповядаме да напусиш този зон. Отварям вратата. Вън! В името на Исус. Вън! И ходите и са така, дай леко пак виж нас. Не си комшите да ходите на нас, май леко пак да са. Те знаят аз, много е бил. Сега само да ви се накарат леко да ги посегнем. Защото ако го посегнем, ще опирам, ще ги съдим. Как може да видиш това си е знание? Сега да ви кажа едно нещо. Сега говоря за мъжете. Момчета, защо Бог е създал едно от реброто на мъжа? Хайде да ви говоря. Не. В реброто няма мозък за бъдите. Сега не гледам на тези. Това, което Бог дава, никой не може да го отнеме. Окей. А Бог ни е дал Христово масло. Така е. Шумно съм. Става мощник, за да ви по-добре малко да го поставя. Аз си го разбрах, брат Лина, ма и как говориш? Един Божи човек казва, мъжете трябва да бъде тройно. Тройно да ви кажеш, тройно има предвид мъж най-сетен. Защото тройно мъже по-трудно смисъл. Те да се говоря малко прият за вас. Ми дава много да направя ранги. След това ми брата се аз да виждам как Бог ще даде да се даде. Виждам как Бог не ще даде да се даде на нас. Бог ще нещо да ти кажеш, не знам. Говоря на тебе се. Бог аз е призвал да се даде. Изчаква да правилно време, за да приемем с който ще се свет. Не ще ти си искал или ти си искал. Той те заповядал сърцето.
Много скоро ще имаш нещо, ще трябва с Бога. Бог така казва, ще говори с теб лично. В сън или в ден човек ще познае себе си в Бога. И тук каквото преминаваш 2 месеца, знам какво си преминал. Знам какво си преди 2 месеца. Всичко това ще се остане там. Започнеш ново начало, така казва Господ. Господ казва, ти си нов мех. Ти си нов мех. Ще работи с ново живо, с нов дух и всеки ден ще пожарва духа си в тебе. Не знам преди 2 месеца, какво се случи преди 2 месеца? Какво си имал проблеми? Не знам какви са проблемите ти. На Бога да дава бягате, така казва Господ. Благодаря ти, ще в името на Исуса. Издигам те, Господи. Издигам те. Издигам те, Господи. Издигам всяко едно сърце пред Твоя благодат. Точно сега, Господи. Излей духът си над нас. Излей духът си над всеки един. В името на Исус. Нищо от мене, всичко от Тебе, Господи. Нищо от мене, всичко от Тебе, Господи. Извърши си делото днес. В името на Исус. Говори. Говори на всеки един, Господи. Кой как да постъпва, кой как да живее. В името на Исус. Ако някой има финансови проблеми, Господи. Благослови. Ако има някой здравословни проблеми, изтери ги в името на Исус. В името на Исус. Нека да бъде добре, Господи. Изпълни. Всяка тъмна сила, която за семейството. Всеки лош съд да напусне точно сега в името на Исус. Всяко лошо видение, всеки лош звук в ушите от врага, разрушава в името на Исус. Издигам делото ти, Господи. Издигам делото ти. Помогни на всяко едно сърце, на всяко едно създание, Господи. В името на Исус. Благослови всички семейства. Извиквам здрави семейства от църквата. Много семейства. Всяка свобода в името на Исус. Нека ги случва да даде на боите, да освети, да очисти, да заче, да ражда деца за Бога, защото нивата е голяма, а работниците малко. Извикам работна ръка в бията, Господи. Ора Сая. Шикара Кема Шесая. В името на Исус, Бог и Господи. В името на Исус, Бог и Господи. Благодаря ти за този прекрасен ден, Татко. Благодаря ти. Научи ни да се, Господи. Защото 2011 му казва, бе да те даваме. Научи ни как да благославяме хората, Господи. Научи ни как да даваме. Когато десницата ни дава, да не знае левицата. В името на Исус, моля да. Каквото се случва с десницата, левицата да няма доблено десница. В името на Исус. Благодаря ти. Кажете, нов дух, нова благодат. Нов дух, нова благодат. В мен и моя дом. В децата ми. Нека да дойде Твоето царство, Господи, в семействата ни. Твоята воля в семействата ни. Господи, Христо, Христо ти казва, че ти няма да бъдеш там, когато Моисей свеждаше израелския народ. Казва, ще ти дам ангел, ще сбия враговете ти. Но Моисей не мръдна заради Твоето присъствие. Така искам да бъда и аз, Господи. Аз и моя да бъда така, да търсим Твоето присъствие. Твоето присъствие да търсим, Господи. Нищо от нас, всичко от Тебе. В името на Исус. Нищо от нас, всичко от Тебе.
Благодаря ти за това служение днес. Благодаря ти за сестра Дора, за братя, дъщеря, Зейко, за Асейко, за братико. Искам да се помоля за пастора, че има друго служение днес. Да го благослови. Господи, аз се моля днес. Благодаря ти за това служение днес. Бяхме събрани братите си. И за пастора, Господи, да го помазваш, да го благославяш цялото семейство, Господи. Аз се моля от сърце и душа, Господи, да го благословиш в името на Исус, където върви, крепко си напада. Моля те, Господи, в името на Исус, благослови го, Господи. Той ни е пастора, дето нахранва ни, дава ни сила за всичко. И аз се моля, Господи, за всяко едно сърце, където тук присъства в църквата, да го благославяш, да премахваш наранението, да премахваш болката, която има да се премахва в името на Исус. Господи, аз се моля за днешния ден, Господи, от сърце и душа да ни благословиш, да напладиш цяла седмица, Господи, да ни дадеш сила да продължаваме напред. Без Теб не може, Господи. Слава да бъде Твоето име, Господи. Ти си чудесен, Господи. Аз се моля, Господи, от сърце и душа, Господи. Предавам цялото семейство в Твоите ръце, Господи. Господи, аз се моля за моите деца, за моите внуци, да ги опазваш. Всяко едно детенце, което присъства, да ги пазиш, Господи, от болести, от всяко едно нараняване, да бъдат опазени, Господи. Слава да бъде Твоето име, Господи. И предавам цялата слава, Господи, в Твоите ръце, да опазиш, да ни благославяш. Амин, Господи. Молете за праведност на Бог. Само искам да кажа на всички ви, че когато се молеше брат Ангел, само на Бога, духа на Господа. Амин! Амин! Искам да кажа, знаете ли, когато той се молеше, Бог само дойде и ми каза, как се печелят битки. Не искам да прекъсвам брата, Господи помисли. Битките се печелят на колене. Когато ние сме на колене, сме при Неговия трон, а той е много високо. Знаете, че каквото и да искате, винаги да бъдем на колене. Бог те освободи от госпожа и тя го прати. Алелуя! Цялата слава на нашия Господ Бог. Алелуя! Някой иска ли Йорко? Йорко, ако искаш, ела. Каквото ти дава тук? Образ. Здравейте на всички. Аз съм да благодаря на Бог за много силни много за моите деца. За моите деца, за Чичиянко, за дъщери, деца до мен, много ги обичам, много ги уважавам. И много така Бог да направи, винаги да се до мен. Винаги, защото те не са много ги помогнаха на мен и на моите съпруга. И за децата много ги помогнаха. И така, аз не съм много поговорен, бърбо да ме говоря. Обаче и благодаря на Бог за вас, за всички бъде, които са много добре всяка неделя имаме тук. И правя нещо по-добри хора, виж.
О, по-добре. Това е неправилно слово. Да, обаче трябва да сме, като трахме този път, говори за говори по принцип. Пастори, не знам какво, сега ще се казвам, ако ти са, трябва да седим твърдо в дърта. Трябва да върви по Библията, трябва да върви по Библията, ще върви по Библията. Да не стават някои работи. Да. Трябва да върви по Библията. Като изглеждаш човека, не трябва да правиш. Говоря за някой, говоря по принцип. Но така, Бог да благослови всички. Амин. Бог да те благослови всеки. Господи, благодаря Ви, че наистина Ти развързваш езиците, Господи. Ти си този, който изпълваш сърцата, Господи. Ти си този, който правиш това там, където няма, Господи. И наистина, щом Бог е откъм нас, няма значение кое е против нас. Нека ние да обичаме враговете си. Стигнаме ли до това нещо, да обичаме врага, тогава любовта се казва агапе. Ето я тайната. Това е агапе любов. Благословен е нашия Господ Бог. От сега и до века. Ево, братина, като мъж, давай довършва, какво трябва да става. Алелуя. Алелуя.